Мирелка, здрасти бе, мамо! Не ме ли виждате? Здрасти, Мартин, добри. Ама, не, гледам си нещо, едно клипче тук. Искам да видя. Ама защо? Какво има, мамо? Какво имаш, мамо? Какво стана, бе? Какво има, мамо, тук? И хубаво. Честито как? Да ви е честито. Да ви е честито, той да и двамата. Мерси. Какво има? Какво е това? Какво е това, бе? А? PlayStation 5. Верно ли? Ама, мама, виж го, толкова го искаше. Верно ли? Това е PlayStation. Това ли толкова искаше? Тук има. Хубав ли? Да. Я вижте си.